Здравейте! За да полетиш, първо трябва да платиш. Социолози изследват, че хората ще бъдат все по-склонни, ще дават повече пари за емоции, преживявания, екскурзии и умните компании не спят. Леголенд, Бавария. До 2 години безплатно, от 2 до 11 58 евро и за големи 64 евро на ден. Всичко е направено от Лего, дори се движат коли по пътищата. В парка има над 200 атракции за всякакви вкусове, които обаче е невъзможно за един ден да обходиш, защото има много опашки. Има супер адреналинови летящи влакчета, които те въртят във всички посоки. Има и по-спокойни игри за стратегии и за бързина. Дори спечелихме 2 и ни наградиха. Прекарахме уникално, въпреки че имаше много хора. Препоръчвам горещо.